Уважаеми слушатели, здравейте, аз съм Божидар, вие слушате радио Гласът на надеждата. Нашият адрес е град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ни се обадите, е 633-533 с код на град Пловдив 032. Тръгнали сме на някъде. Бавно вървим и мислим. Ще си подадем ли ръка? Ще си помагаме ли? Да посрещаме проблемите заедно. Да се радваме на зората заедно. Да вървим към кръста заедно. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване заедно. Останете с нас. Предаването заедно днес с Ради ще ви представим темата Божият план за теб. Уважаеми слушатели, за да се изработи един кораб, първо трябва да се разработи конструктивна документация. Всеки един детайл трябва да се обмисли, да се прецени къде точно ще се използва, какво ще бъде неговото предназначение. Също се отнася за автомобила, самолет или друго промишлено изделие. Случва ли се да узаконявате сграда, която уж е правена по плана, ама майсторите са променили някои детайли до такава степен, че приемателната комисия просто не желая да я узакони. Защо? Защото реалността се разминава с първоначалния план. Трябва да се нанесат корекциите, архитектите, конструктора да ги узаконят и пак няма гаранции. Скъпи приятели, Бог създаде план за първата човешка двойка. Тя трябваше да се радва на щастие, да обработва една прекрасна градина в Едем, да раждат деца, да ги възпитават, заобиколени от прекрасна природа, без болести, без бедствия, без омраза и злоба. Този план беше заложен един много специален конструктивен елемент. Той важи и днес – свободната воля на човека. Мнозина задават въпрос – как един велик Бог може да създаде такова произведение, което само да се избере да бъде некачествено, т.е. да създаде човек, който решава в един момент да бъде лош? Точно в това се състои уникалността на Бог, неговата творческа гениалност и неповторимост. Бог не е толкова елементарен, та да създава безпрекословно подчиняващи му се роботи. Това би било нещо много елементарно. Правят го земните конструктори. Бог не може да създава посредствени конструкции с занижени качества. Неговият качествен щемпъл е пресъздаден с човешки средства. И Бог видя, че беше добро. Да забелязвате някаква шестобална система, нещо от неговите ръце да е оценено за четворка, нещо за петица? Не, всичко е отличен. Съвършено, ясно, точно. Замисълът на Бога беше променен. Човекът започна да нанася конструктивни промени. Прецени, че Бог не е толкова качествен конструктор и започна да му се бърка, започна да му противоречи, и най-важното да не се съгласява с него. Скъпи приятели, не забравяйте, Бог дава свобода, но никога не подписва конструктивни изменения, които противоречат на неговите творчески идеи. Бог никога няма да занижи своите изисквания, но уникалността при него се състои в това, че когато човек използва свободната си воля, за да му бъде послушен, да му се доверява, той е винаги готов да му помогне. Да, Господ винаги е на наша страна. За помощта не иска ипотека, не иска чекова книжка и скъпи подаръци. Иска нашето сърце. Иска да му се доверим.
не за да експериментира в него неизвестно нещо или рисковано, а за да ни помогне един ден отново да бъдем радостни, усмихнати, щастливи, спокойни, икономически независими и здрави. И така, приятели, Бог има план за нас, божествена схема за нашето съществуване, за нашия живот и не само за семейството, църквата или държавата като цяло, но лично за всеки един. Може да не знаете, да не разбирате или да не приемате това, но такъв план съществува. Всеки е избран от милиардите хора, които са живели и умрели на нашата планета. Бог иска да се свърже и с теб. И вероятно за някой от нас това не е от голямо значение. Може дори да го пренебрегнем. Фактът обаче не се променя. Това е истината. Творецът копнее за нашето приятелство. Нека сега, уважаеми слушатели, да се спрем на един герой от Библията – Захей. Преди Исус да стане онази сутрин, за да говори за важни неща със своя отец, Захей вече е включен в плана му за деня, в неговия дневен ред, в мислите му. Освен всичките му задачи и работи за онзи определен ден, крайната цел на нашия Спасител е да завърже ново приятелство с някого, с когото се приготви отдавна да се срещне, всъщност от рождението му. Планът на Исус е да даде на Захей нещо, което той не би могъл да спечели, не заслужава и не би схванал – своята благодат, безусловната си любов и своя мир. Но най-вече желая да разкрие плановете си за неговото бъдеще. Начинът, по който действа Исус, често изглежда неразбираем. Почти не можем да го схванем. Обаче ето, той се готви да навлезе в личното пространство на Захей, за да промени живота му. Коренно и даже в противоположна посока. Буквално минава наблизо, просто за да види дали този път ще бъде забелязан. Исус е приготвил толкова много неща, които Захей да преживее и да научи. Представете си, Творецът на Вселената отделя време, за да опознае лично един човек, съвсем отблизо, отвътре и отвън. Чували ли сте за лъжи, които твърдят, че ако Бог наистина съществува, възможностите на Неговото опознаване са изключително ограничени? Той всъщност не познава нашето положение, нещата, с които се сблъскваме, не знае как се чувстваме. Това не е истина. Тези лъжи твърдят, че той е толкова заед с огромния дневен ред на Вселената, че няма време да се съсредоточава върху неприятните подробности от нашия жалък живот. Ето и друга лъжа. Ако Бог, казват някой, познава нашето настоящо затруднено положение, изобщо не го е грижа за това какво преживяваме. Нашите проблеми не са негова отговорност. Ние сме просто жертви на съдбата. Бог никога не би вложил чувствата си в същества с такива нищожни и маловажни грижи, че дори Бог да ни познава и да е загрижен за нас, дори в този случай, той всъщност не притежава никаква способност да промени каквото и да било. И да си признаем, май понякога ни минава и мисълта, ако Бог наистина притежава такава сила, не би ли направил нещо, за да оправи целият хаос, който ни заобикаля? Твърде често и ние, които служим на Бог, или поне си мислим, че служим, забравяме, че Всевишният е все още на трона и че напълно владее всяка ситуация. За разлика от някои диктатори, които се принудиха да напуснат своите постове под влиянието на масовите протести на техните поданици. Бог никога не се изнадва от събитията, които се случват на нас или около нас. Никога не се деформира от лошите новини и никога не може да бъде изненадан от някакво огнено изпитание или, да речем, природен катаклизъм, като цунами, земетресения. Не забравяйте, приятели, че Той е Бог. Той е Върховният. Това всъщност означава, че той може да направи това, което иска и винаги, когато поиска. Вижда всичко, знае всичко. Той е навсякъде по едно и също време. Разберете и това. Той е праведен и никой не може да допусне грешка. Популярен е изразът «Не те разбирам, но ти вярвам, Господи», в религиозните среди. Той върши всичко в подходящото време на подходящото място. Неговата перспектива е напълно различна от нашата. Нека си припомним един случай от живота на древните евреи. Когато те започват да мислят, че Бог ги е забравил, той им вдъхва увереност.
Аз знае мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Това е текст от книгата на пророк Еремия, 29 глава, 11 стих. Накратко, Бог не ги изоставя, нито е безразличен към бъдещето им. Той има план за тях, който включва велико бъдеще и е свързан с много светли надежди. Бог не ги е забравил, нито му е досадно от тяхното положение. Закхей може все още да не го знае, но Бог така подрежда събитията на деня, че да включи в него една важна среща със своя син Исус Христос и бирника. Най-хубавото е, че никога не е имал момент, когато Бог да не е мислил за нас. Затова пред каквото и да се изправим, трябва да си припомним, че всеки от нас постоянно е в Божиите мисли през цялото време. Скъпи приятели, вие слушате радио Гъсът на надеждата и предаването заедно. Припомням ви нашия телефон 032-633-533. А онези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас и чрез социалната мрежа Facebook. Търсете ни като Адвентно радио България, списало на кирилица. Нашата програма продължава. Да се върнем сега отново към Захей. Той притежава всичко, от което се очаква да носи удовлетворение. Има изключително важни неща, високо положение в обществото и много пари. Името Захей буквално означава чист. В онези древни времена името имало много повече значение, отколкото днес. Неговите родители трябва да са видели в своето дете нещо специално, когато са гледали ангелското му личице. Захей – чист, без дефекти. Захей е нещо като директор на отдела за държавните приходи в полза на римското управление. Да, той е ръководител на една омразна на народа институция. Председателства националния борд на бирниците, наема и уволнява работници по своя воля. Въпреки, че е изключително известен, авторитетът му страда поради всеизвестната корупция. Само споменаването на името Захей поражда негативна реакция. Не е трудно да се предположи, че Захей е много богат. Та той прибира излишъка от данъците и си облагодетелства. Облича се в скъпи дрехи и живее в най-шикозния квартал, еде най-стънчените храни. Какъв живот само! Да, отстрани нещата изглеждат така. Понякога и ние подхранваме подобна представа за такива хора. Понякога ни е трудно да вникнем в опустошените им сърца. Защото Захей чувства празнота и купнее за нещо много повече от това, което му се случва. Един ден, вероятно, вика секретарката си и казва, че ще отсъства известно време от офиса. Обяснява и, че има нужда от време за размисъл и релаксация. Какви ли мисли се въртят в главата му? Може би нещо от този род. Не знам какъв е този Исус, но трябва да се срещна с него. Чувствам, че е различен и няма да се върна, докато не го видя лично. Господин Захей обаче дори не подозира, че самият той ще бъде намерен от Исус този ден. Захей е свидетел на удивителни неща. Е, не е могъл да си следи електронната поща и да бъде свидетел на най-новите съобщения, но можем да бъдем сигурни, че не е бил в затъмнение. Това, което прави Исус, се разнася мълниеносно от уста на уста. Захей приема за чиста монета информацията за прогледнали слепи хора, за излекувани куци, за оздравели душевно болни. А когато чува и за няколко възкръснали, наистина очудването му е смайващо. Той почва да прави анализ и установява, че всеки, който се среща с Исус, с този скромен галилянин, нещо се променя в живота му и то в положителна посока. Какво ли си казва още Захей? Шансът днес е на моя страна. Аз също трябва да опитам. И в свежото утро Захей тръгва. Не може да фиксира координатите на Исус със своя GPS система явно, но има късмет. До него достига слух, че този галилянин ще мине през Ерихон. Когато тръгва в определената посока, той се натъква на неизборимо очакващо множество.
Той попива всяка дума на проповядващия Исус, но не може да се добере до него. Не, че някакви бодигардове му пречат. Не, просто гъстотата на тази тълпа е неописуема. Сякаш пред него е непробиваема стена. Но мислите ли, че Захей така лесно ще се откаже от срещата с този нов популярен учител? Се известна една мисъл. Който иска да свърши нещо, намира начин. Който не иска, намира оправдание и причина. Захей твърдо решава, че връщане назад просто няма. Можеше много лесно да се откаже от запланованото. Причини, колкото щеш. Но му прави чест, че упорито продължава да следва плана си. Решава, че срещата с Исус му е крайно необходима и се струва да бъде упорит и решителен до край. Скъпи приятели, нека вземем повод от този случай, който ни разказва за квантовата промяна в живота на един данъчен инспектор, случаят с Захей, за да помислим и за себе си какво е отношението ни, когато се сблъскваме с проблеми и изпитания, когато заставаме пред непреодолими на пръв поглед препятствия. Може ли да намерим увереност и къде можем да намерим спокойствие? Някои библейски текстове ще ни помогнат да влезем по-дълбоко в тази тема. Евреи 10 глава 35 и 36 стихове. И така не напускайте дъзновението си, за което имате голяма награда, защото ви е нужно търпение, така че като извършите Божията воля да получите обещаното. Огнетявани сме от всякъде, коментира апостол Павел във второто си послание до Коринтините 4 глава. Но не сме утеснени, в недоумение сме, но не до отчаяние. Гонени сме, но не изоставени, повалени сме, но не погубени. Във второто послание до Коринтин, 4 глава 16-18 стих продължават мислите. Затова ние не се обесърчаваме, но ако и да тлее нашият външен човек, пак вътрешният всеки ден се подновява. Защото нашата бързо отминаваща лека скръб произвежда все повече и повече една вечна тежина на слава за нас, които не гледаме на видимите, а на невидимите неща. Защото видимите са временни, а невидимите вечни. Скъпи приятели, Павел има лично убеждение за това, което твърди в Римляни 8 глава 38 и 39 стихове, един от най-насърчителните и прекрасни текстове на свещеното писание. Това е личната декларация на апостола. Понеже съм уверен, пише той, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито което е било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Нека да чуем какво казва апостол Петър в своето първо послание, 5 глава 8 до 10 стихове. Бъдете трезвени, будни. Противникът ви, дяволът, обикаля като ревящ лъв, като търси кого да погълне. Съпротивете му се, като стоите твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви по целия свят. А Бог на всяка благодат, който ви е призовал в своята вечна слава чрез Христос Исус, ще ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими, след като пострадате малко. Какво стана с Захей, човекът, който не се отказва, който копнее дълбоко в себе си да срещне Исус? Развитието на случая ще научите следващия вторник на същата честота по това време. Не пропускайте заедно на радио Гласът на надеждата.
Скъпи приятели, вие сте на вълните на радио Гласът на надежда. Можете да ни пишете на нашия имейл адрес awr.bg@abv.bg. Също така и да ни слушате в интернет. Нашия сайт е awr.org. Нека сега чуем псалмистът как възхвалява Божията милост. Благославяй, душо моя, Господа, и всичко, което е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупва от рова живота ти, венчава ти с милосърдие и благи милости, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. Господ извършва правда и правосъдие за всички угнетявани. Направи Мойсей да познае пътищата му и израелтяните делата му. Жалостив и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Няма да изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито ни е въздал според беззаконията ни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма е милостта му към онези, които се боят от него. Колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали чадата си, така Господ жали онези, които му се боят от него. Защото той познава нашето естество. Помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, така са в ти. Защото като преминава вятърът над него и ето, вече го няма и мястото му не го познава вече. А милостта на Господа е от века и до века върху онези, които се боят от него. И правдата му върху внуците на онези, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил престола си на небето и неговото царство владее над земята. Благославяйте Господа, вие ангели Негови, мощни с сила, които изпълнявате Словото Му. Като слушате гласа на Словото Му, благославяйте Господа всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа всички Негови дела, на всяко място на владението Му. Благославяй душо моя, Господа.
Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гласът на надеждата. Припомня ви нашия адрес: Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте предаването заедно и следващия вторник по същото време на същата честота. До чуване!